Имаме удоволствието да ви представим светъл тристаен апартамент с акт 16 в квартал Христо Смирненски. Жилището се състои от коридор с ниша за обособяване на перален кът и много пространство за голям гардероб. Баня с тоалетна, разчупена дневна зона, която обединява хол, трапезария и кухненска част. С прозорец, осигуряващ допълнителна светлина и усещане за простор. От дневната се излиза на тераса, която разкрива впечатляваща гледка към Родопи. Перфектно място за сутрешното ви кафе или вечерна чаша вино. Апартаментът разполага още с просторна родителска спалня от 15 квадратни метра, детска стая, и излаз на втора тераса от двете спални. Ако търсите съвременно жилище с отлична локация, функционално разпределение и панорамни гледки, това е вашият нов дом. Обадете ми се!